las noches te soñé, aún sin saber cómo poder. Daniela Alvarado, Aileen Abad, Симон Пестана, със специалното участие на Хайме Араки, Албаро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Гутиерес, във венецуелския сериен филм Грехът на Ангелика, сценарий Мартин Аан, 34-ти епизод. Ангелика, тъй като говорим без заобикалки, съветвам те да се откажеш от това. Иди си в селото при твоите хора и не се свързвай с този социален кръг. Така ли? Кога съм била страхливка? Марсело, моля те, познавам всички ви. Вие се оплитате в лъжи, целувате се лицемерно и се дуете като пуяци. Перчете си и какво? Какво? Много пилета съм направила на варено. А с перушината барсалки заправя. Мислиш, че като правиш варено, ще спечелиш уважението на тези хора? Да. Така ли? Да, да. И ако ми покажат зъбите си, ще им ги избия. Знаете ли какво? Вие ми дадохте първи урок. Разбрах го с много страдания и сълзи и го запечатах в съзнанието си. Вие, жените, винаги се възползват от нещо, което човек не може да си представи. За какъв урок ми говориш? Сега искате да разберете, така ли? Не биваше да вярвам нито дума на обещанията ви за вечна любов. Аз наистина се влюбих в теб. Никога не съм искал да те мама. Така, значи, но си заминахте и побързахте да се ожените за унази. Но ти направи същото и набързо се омъжи за Еразмо. Знам, че за този брак има нещо. И няма да се успокоя, докато не разбера какво е. Защо казваш, че басейна ще е превъугълен, след като се разбрахме, че най-добре да бъде елипсовиден? Да, но тогава как ще изглежда паркингът до градините? Видя ли? Това е работа на архитекта. Не можеш да контролираш един архитект. А щом не можеш да контролираш един архитект, кажи ми как ще изпълниш целият проект. Какво става, Уго? Некадърник ли ми изкарваш? Не си ядосан заради плановете. Ти си не видял, нали? Това е. Извинявай, съжалявам. Ребека просто ми влияе зле. Поболяваме. Тази жена доста си я бива. Да. Но този дом трябва да се уважава. Какво ще се да стане, ако беше дошла Роселена и ви беше видяла? Освен това, не искам да бъда ваш сводник. Уважавай. Уважавай този дом и годеницата си. Добре. Извинявай, го обещавам ти, че повече няма да се случи. Но моля те, запази това в тайна от Елеонора. Ако научи, ще ме убие. Виж, Марсело, по-добре да се махна. Стига с това дрънкане. Ясно е, че нито един от нас не е бил почтен. Аз обаче не исках да те нараня, нито да те измамя. Обстоятелствата ме принудиха да взема решение, но за да те закрилям. Хайде, моля ви, вие сте по-лоши от знахар, за все поклонче си има приказка. Не, не си играя, Хелика. Не исках да те измамя. Обратното, явно... Ти си искала да се омъжиш за богат мъж. Така било. Мъжът никога не е виновен, когато жената се оправи. Да, омъжих се и мъжът се оказа милионер. Излезе ми късметът. Късмет ли? Ясно, след като не мъжа за мен, се омъжи за Ерасмо. Знаеш ли, сестра ти беше права. Ти си интересчийка, авантаджийка си. Това е. Сложете спирачка на устата си, Марсело. Да не стане така, че да не намерите свещеник, който да ви опрости този грях. Това за покривките беше само предлог. Притеснявах се за теб, Роселена. Случвало ли ти се и преди? За какво говориш, Ребека? С мен не се прави на луда. Знам, че Уго те е бил. Не разбираш ли, че това е престъпление, че следващия път може да те убие? Ребека, моля те, как може да ти хрумне? За Бога, Роселена. Не четеш ли вестници? Не знаеш ли колко жени умират от битово насилие? Ребека, ние сме семейство за пример. От класа, почтено. Не знам откъде измисляш тези неща. Не мога да разбера как един обикновен пръстен ти затвори устата. Ако искаш, ще те придружа до полицията, но трябва да подадеш жалба срещу Уго. Така всички ще разберат, че е един нещастник. Ребека, аз съм съпругата на Уго. Ако действително го познаваш, трябва да знаеш, че той не е способен на това. Thank you.
Ударих ви, защото си го заслужихте. И да не съм чула повече да казвате, че съм измамница, лъжкиня или муфта джейка, защото аз съм почтена жена. Почтена ли? Почтена любовта, която ти дадох. Оставих семейството си заради теб. Обещах ти, че ще се върна. И какво стана? Какво направи? Не пожела да ме изчакаш. Моля ви, не ми разправихте тези приказки, защото достатъчно ме обидихте. Не искам да спорим повече. Призлява ми. Омъжи се за Ерасмо. Аз се предполагаше, че обичаш мен. Отдаде му се. И дори ще имаш дете от него. Ами вие? Предполагаше се, че ме обичате, а се ожените за онази змя. Квит сме. И не ме гледайте така, че ми призлява. Не биваше да се омъжваш за Ерасмо. Още по-малко да идваш тук. Това е нещо, което трябваше да направя. Рискувах и се омъжих. Да, една селянка в дома на Дел Авила. Как, Вони? Ами ще трябва да го преглътнете. Ще се виждаме всеки ден. Отлично. Ще си омръзнем от гледане. Но аз ще остана тук, защото не се оставям да ми вземат онова, което ми принадлежи. Скъпа, такава искам да те виждам щастлива, доволна. Разкажи ми какво се случи. Всичко и нищо. Искам да кажа, че вече се реших. Вече знам кой ще бъде мъжът на живота ми. Кой ще бъде с мен до края на дните ми. Знам. Вече знам кой. Той ще ме закриля, ще ме пази, защото ще бъде с мен. А кой е щастливецът детето ми? Хусе Торибио, разбира се. Ах, милият ми Тори. Толкова е хубав. Такъв е той. Като един сандвич от всичко. Един хамбургер, от който се стича салца, а месото не се побира в хляба. Само да го видиш. Толкова е предизвикателен, толкова е хубав, направо мечта. Да, миличка, но това означава, че коремът от парцали и лъжата за бременността ти вече не вървят. Виждаш ли каква си? Колко ми е трудно с теб! Защо трябва да ме отрязваш така? Аз съм толкова развълнувана, а ти ме връщаш към реалността. Каква досада! Престани! Добре. Дай да направим нещо, миличка. Аз подкрепям твоето решение, но или едното, или другото. Кога ще говориш? С Хуан, Мария. Ох, ти си една. Днес, още днес. Брей, какъв натиск. Стига. Какво говориш, Анхелика? Идвам да живея в този дом с съпруга си. Не виждам нищо лошо в това. Как така не виждаш? Не си ли се поглеждала в огледалото? Това не е пансион. Казвам ти го за твое добро. Ти нямаш нищо общо с нас и с този дом. Да, но съпругът ми не казва същото. Освен това, не разбирам защо, като съм селенка, да не мога да седна на една и съща маса с вас. За Бога, момиче, не ме разбирай зле. Не исках да кажа това, нали, Марсело? Просто не искам да се чувстваш зле, когато не знаеш как да се храниш, например. Какво да кажеш? Или да не знаеш какво да си сложиш за някой празник. Само тези подробности. Тези неща искат време, Анхелика. Защо не останеш в хотела, който е толкова хубав и никой няма да те закача? Кокошките са глупави, но знаят да си преброят пиленцата. Анхелика, за какво искаш да научиш толкова неща, които за нищо няма да ти служат, когато се върнеш на село? Госпожо Нати, и ти, драга, се забравям името ти. Няма да получа безсъние от някаква вилица или парцал. Ще остана и ще се науча. Онемяхте, нали? Олга, моля те, аз имах доверие на Анхелика. Защо отиде да разкаже на Марсело? Разбрахме се, че е тайна. Господин Ерасмо, не че искам да я защитавам, но вие я знаете каква е. Тя е такава импулсивна, като дива кобила, и когато й влезе бръмбар в главата, няма кой да го извади. А какво има още да видиш? Тя измами Марсело с теб. Сега внимавай да не измами и теб с него. Корина! Анхелика, какво стана? Корина, сестрички, колко хубаво. Вижте, цяла целеничка, не си играй. Толкова притеснение за нищо, колко е хубаво, че си тук, с нас. Даже ти не си вярваш, лицемерка. Животинчето започва да си показва ногтите. Тази с личицето на пожа кравичка е истинска лисица. Да, момичето вдъхва страх. Говори с нас, сякаш сме равни. От нищо не се страхува. Тук ще се виждаме всеки ден. Отлично. Ще си омръзнем от гледане,
Но аз ще остана тук. Защото не се оставям да ми вземат онова, което ми принадлежи. Марсело, защо мълчиш? Нима мислиш за преместване, след като чу, че тя иска да дойде да живее тук със съпруга си? Така ли, мили? Права си. Никъде няма да ходим. Аз мисля, че всичко това са го планирали Ерасмо и Анхелика. Трябва да внимаваме. Знаеш, че той е наследникът и може да ни остави без нищо. Не знам, мамо, не знам. Ерасмо не се интересува от парите. Не иска да лиши никого от нищо. Ако го интересува нещо, планира го с Анхелика. Да не би да ни се подиграва. Сега с тази нова необудистко-християнска философия, откъде да знам какво иска Ерасмо. Може би иска тази селенка да ни дава уроци за живота. Дали е това? Но толкова ли е луд Ерасмо? Не, не вярвам. Според мен тя го котка, за да му прибере богатството. Нищо повече. На мен това ми се струва по-смислено. Помисли, тя искаше да се омъжи за теб и не успя, и тогава се омъжи за Ерасмо. Да не си посмяла да й помагаш, Нати? Ако полети на този свят, нищо не може да я спре. Не се тревожи, Малена. Знам какво да направя. Отивам да изпия едно хапче, защото ме боли главата. Позволете. Защо си толкова мълчалив и замислен, а? Видяхте да говориш с нея. Видяхте да се обръщаш, защото очите ти се навлажниха. Говори ли с Марсело? Да. Каза ли му, че ще имаш дете от него? Осмели ли се да му го кажеш? Не, не можах. Не можах, мамо. Не му казах, Ерасмо, защото... Обещавам, че няма да му кажа. Сега наистина обещавам. Обещавам. Какво стана, Анхелика? Ами, този Марсело, в който се влюбих, е станал друг. На този, който стоеше срещу мен и Господ не може да му повярва, тогава реших да преглътна любовта си, тайната си и всичко останало. Започваш работа, за да не мислиш по този толкова сериозен проблем, който имаме, нали? За да не признаеш, че селенката продължава да ти харесва. Извинявай, какво каза? Хотелът не върви сам. Трябва да се мисли по всички въпроси. Не мога да си представя как Ерасмо ще представи на приятелите ни. Представи си какво ще кажат. Какъв ужас. Стига, Малена, не си губи времето с Анхелика. Займи се с други неща. Знам ли, може би и с проблемите на хотела. На семейството ни. Ти си умна, ще можеш да работиш, нали? Да. Мислих си го, защото... Не знам, напоследък съм много объркана и всяка дреболия ме дразни. Може би, ако се захвана с нещо, няма да отдавам значение на погледите, които хвърляш на селенката. Малена, не забравяй, че ти също имаш акции в хотела. Дори Ребека работи. Освен това, ще спечелиш много точки и ще се занимаваш с нещо продуктивно. Да. Мога да правя всичко, само че воденето на сметки хич не ми харесва. Нали разбираш, че имаме и други алтернативи, Малена? Да. Ще видиш, Марсело. Сега още по-малко ще се оставя женичката на Ерасмо да ме измести. Не е ли сладък? Да, разбира се. Сега излиза, че Уго е истинско мече. Дами, колко хубаво, че ви виждам тук. Как си, Пауло? Много добре. Какво? Да, да, един момент. Веднага идвам. Извинете ме, но Елеонора ме вика, позволете. Не се притеснявай. Как сте, госпожо Роса Елена? Добре, благодаря ви. Добре. Ребека, къде е Дарио? Закъснява с цял час. Фотографът е там, всичко е готово, но него го няма. Колко странно, та той винаги е точен. Нека да проверя. Може ли Елеонора? Благодаря. Господин Ерасмо, не си представях, че съществува такова красиво място. Ето е селенката, която навсякъде заема позиции. Представите ли си, ако отидем там? Къде? Как къде в Европа, на Айфеловата кула и всичко останало? Как искам да отида там? Казва се Айфеловата кула, скъпа. Нали няма да се сърдиш, като те поправим? Не, за какво? Нали? Знам, че го правите, за да не ме изяде жива вашето семейство. Ще ви се разсърдя, ако ме оставите тъпа невежа, без нищо да знам. Виж колко е хубаво. Какво е това? Извинете, колко е хубаво, какво е? Дарио е рекламно лице, му правят снимки. Ей, как си, Мигел? Благодаря.
Добре. Как вървят нещата? Добре. Ти как си? Извинявай, би ли ми направил няколко снимки с съпругата ми? Разбира се. Така. Ще започнем с една на влюбени. Гушнати. Гушнати. Това е. Сега една по-хубава, по-пикантна. Целунете, господин Расмо. Така. Не, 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 не. Да, да, отлично. Знаете ли какво? Какво? Който ходи на цирк, плаща. Не, така, хайде да се махаме от тук. Вие също обичате шегичките. Колко забавно. Аз съм сериозен. Благодаря. Хайде, дръпни се. Какъв красив номер. Расмо, хората не се настаняват тук, за да гледат фолклорни персонажи. Гледай да научиш твоята селенка на обноски. Знаете ли какво? Не ме интересува, че ме наричат селенка, защото аз наистина съм такава за моя чест. Обичам моята прерия. Обожавам я. Не се тревожи, Анхелика. Всичко това ще се промени. Тя ще се научи да изрича името ти. Иначе ще се наложи да се махнеш от тук, Ребека. Запомни това. Не говориш сериозно, нали? Говоря съвсем сериозно. Тя си има име и презиме и фамилия, които ти отлично знаеш. Добре, Анхелика. Само Анхелика? Има и презиме, Ребека, и разбира се фамилия. Извинение за нещо, което повече няма да се повтаря. Хайде, Ребека. Анхелика Делавила. Извинявай за липсата на възпитание. Момичето е силно и не може да се отрече, че е хитро. Представяш ли си, да иска да я уча на разни неща? Аз се обрекох, като й казах, че умея да си плащам дълговете. Не мислиш ли, че заслужава да й се даде възможност? Ама Лена, каквато и да е тя, тя ми е снаха. Дължа и вярност. Не, аз трябва да изкарам тук на всяка цена. Света, Дево, ако беше толкова решителна, нямаше да споделяш това решение с мен. Моля те, не осложнявай нещата. Просто споделям с теб, за да се разтовари и да разбереш, че на това момиче не му е ясно, че не принадлежи към нашия свят. Кой свят, Нати? Светът на грешниците, на несправедливите? Това момиче е толкова чисто и невидно, че не пасва тук. Не, Матилде. Просто искам да кажа, че Анхелика не е от нашия социален кръг. Господ е създал само един свят, за да се научим всички да живеем в него. Матилде, ти как би постъпила? Щях да й помогна. Анхелика има големи възможности. Скъпа, ти й даде дума, спази я. На беззащитните не се отказва помощ. Сестра ви сигурно още не може да дойде на себе си. Анхелика, хората просто трябва да се научат на уважение, не само защото си ми съпруга, но и защото си човек. При това прекрасен човек. Почувствах се като квачка на кокошинена. Толкова ми хареса това, което направи. Благодаря. Аз ти благодаря за прекрасните думи. В живота човек просто трябва да се цени, да се научи да уважава, за да го уважават и останалите. Притеснявам се, че ако продължава така, ще стана враг на всички тези хора. Представете си, не искам да ги срещам на тъмна улица, защото ще ме оскубят като кокошка. Да, Хуан Мария, ние с теб трябва да поговорим. Реших, така не може да продължава. Писна ми повече, не искам, чуваш ли ме? Край вече с всичко между нас. Тук съм, скъпа Франциска. Преобличам се. Да. Повече не искам да бъда с теб. Освен всичко, ти си малко деликатен. Ти си като меко сиренце. А на мен ми трябва някой мъжага. Как да ти кажа? Боен мускулест, който да ме представя. И като изляза с него, жените да казват: а, мъче готин тип. Франциска. Боже! Кога ми донесе това подаръче, като не е декември? Какво казваше, скъпа? Марсело, любов моя. Благодаря. Знаех, че ще вземеш правилното решение, макар да ми е ясно, че Анхелика има много общо с него. Защо веднъж завинаги не изключиш Анхелика от нашия брак? Добре, не се дръж така. Вместо да се занимава с глупости, по-добре измисли нещо, за да потръгне бракът ни. Остави Анхелика, остави я на мира.
Говореше нещо за някого. Не те чух добре. Аз ли? Ами не, за никого нищо не съм казала. Всъщност, у дома гледах един филм за един тип, който беше слабичък и грозничък. Но, Хуан Мария, кога ти излезе всичко това? Наистина, нищо не разбирам. Какво ти става? Седни, скъпа. Не, не, бомбончета. Ти винаги държиш бомбончетата тук. Ама, че глупост. По-добре да не сядам, защото от тук се вижда по-добре. Виж колко е красиво това. Прекрасно, виж. Виж колко е красиво. Погледни и това. Виж колко хубаво е дадено. Какъв лукс. Лукс, нали? Обожавам това. Здравейте, Дон Диего. Здравей, Ангелика. Как сте? Такмо на време си. Не гледахме новите менюта на хотела. Какво ще кажеш? Погледни. Да, промениха цвета на корицата на буквите и замениха хартията с японска. Да. Колко е красиво. Много ми харесва. Нали, Ерасмо? Хубаво е на хората. Ще им се дояде варено и като хапнат и се уморят, ще се поразхладят. Услугата е пълна. Това е добре. Ела с мен да видиш новите колички, които купиха, за да разнасят храната по стаите. Добре, татко, да вървим. Малко ще носиш това презиме, нещастнице. Какво правиш тук? Не, не. Ако чакаш някого, чакай го отвън. Хайде, ставай, махай се. Какво ти става? Не ме докосвай. Не съм банкнота и да знаеш, че от високи хора не ме е страх. Върли на такава. Ерасмо го няма, за да те защитава. Само двете сме, моята класа и твоята простотия. Моля те, пусни ме, защото на бърза ръка ще затанцуваш. Знаеш ли? Видя ли какво направи? Видя ли? Изцапа менютата. Ерасмо ще те убие, като научи какво си направила. Какво? Но аз нищо не съм направила. Върви по дяволите. Ти си истинско нещастие. Но какво е това? Какъв кошмар, господи! Диего ще побеснее. Ерасмо знае ли? Щом е взел маймуната от цирка, трябва да й купува банани. Разбира се, че знае, но какво може да направи? Най-много да я накаже. Момент, така. Излиза, че ще водя литургията, без да съм свещеник. Аз нищо не съм направила, госпожо Рисота. Росета, момиче, Росета. Ребека, трябва да ти е ясно, че селяните са несръчни и неуки. Съжалявам само, че с това ще докараш големи ядове на твоя свекър. Но как да ти помогна? Съжалявам. Не дайте. И вие ли? Нищо не съм направила. Нищо. Какво се е случило тук? Ангелика, Ерасмо. Тя разсипа ягодовия сок върху менютата, но се срамува. Нали ще й простиш? Наистина, не предполагах, че си такъв. Ти не си такъв. Нямаше такива мускули, Хуан Мария. Доколкото помня, не беше такъв. От работата в хотела ми остава свободно време, което, ако не посвещавам на теб, го посвещавам на тялото си, а в крайна сметка пак е за теб, любима. Само за мен ли? Изцяло? Изцяло. Всичко, което правя, е само за теб, Франциска. Франциска. Франциска! Франциска! Ах ти! Кърпа си ми вързана.
Какъв срам, тате, но сигурно е било неволно. Не вярвам Анхелика да го е направила нарочно. Това и казах, че постепенно ще се научи. Това не е като нейното имение, където всичко е от пластмаса, идеално са несръчните. Това и обясних. Жалко, защото менютата бяха станали прекрасни. Сега, Диего, няма да може да ги ползваме. Не, ще можем, аз ще ги възстановя. Колко кратко продължи насладата ни. Погледни това чудо. Погледни. Да, Ерасмо, всичко ще се оправи. Не се тревожи, момичето ми. Случва се. Не. Постепенно ще се научиш. Не, момент, така, стига. Глупакът плаща за онова, което хитрецът е направил. Как така? Аз няма да плащам за чужди грехове. Нищо не съм направила. Поеми своята отговорност, малката. Никой няма да те накаже. Ние сме възрастни и ни е ясно, че си несръчна. Аз обаче няма да си трая. Вие нацапахте сканата. Всички тези книжки, защото искахте да ме изгоните от тук, да ме сграбчете. Но бутнахте каната без да искате. Това е нелепо, малката. Не, хич, не ме гледайте така. Разбира се, кой друг да е виновен, но си погледнете роклята. Това е най-голямото доказателство. Цялата е изцапана. Какво безсрамие? Та ти ме заля сканата. Не е вярно. Човек тук вече не може и да спи. Сега пък какво има? Какви са тези викове? Досада. Тази манекенска работа ме уморява. По цяла нощ. Дарио, да вървим. Точно те търсих. Върви. Стига, Ребека. Нека бяга, в крайна сметка. Който нищо не е направил, не се страхува. Нали, госпожице, Рисита? Видя ли, любов моя? Това ни е хубавото на нас, богатите. Че можем да работим у дома и да се забавляваме през свободното време. Марсело, скъпи, какво ти? Нищо, мислих си. За мен ли? Да, и за теб. Знаеш ли, бих искал да имаме дете. Какво? Ами да. Може би, ако имаме дете, това ще спаси брака ни. Но, Марсело, как ще спасяваме брака си с дете? Това е върхът. Мога да се науча да готвя. Да ти угаждам. Да бъда отлична съпруга. Винаги е красива за теб, а ти ми говориш за спасяване на брака с дете. Малена, за Бога, знаеш, че бракът ни беше договорен. Марсело, този брак е колкото твой, толкова и мой. Не мога само аз да го спасявам. А ти какво си направил за него, а? Нищо. Ти изискваш, изискваш и пак изискваш. Знаеш ли какво? Няма да имаме деца, не искаме. Знаеш ли, много ми хареса как сряза Ребека. Ами вие, какво си мислите? Не ме наричат тук така, остатия крокодил не е шега. Така е, на никого не се даваш. Вижте, колко е часът. Късно е. Трябва да се преоблека. Нали така правят богатите? Все се преобличат, за да са свежи. Анхелика, искам да ти обясня нещо. И ти трябва да се преоблечеш, хайде. Върви в другата стая. Не. Така ще си останем, защото трябва да се срещнем и с други членове на семейството. Ако искаш, мога да дойда с теб, за да си купиш някои неща. Друга рокля, например. Хайде. Рокля. Само от двамата ли ще отидем? Съвсем сами, без никой. Нали сме женени? Какво има? Не, нищо. По-добре да отида с Тибисай. Тя ще ми помогне да си избера хубави дрешки, а и да не става това, което не трябва. Хайде да се държим добре. Моля те, Тибисай! Какво има? Колко сте хубави! Като двойка от списанията. Прекрасни сте! Малена! Хайде стига! Наясно съм за всичко, което си направила за семейството. Може да не съм го оценил, само че не съм те обидил. Просто ти казах, че искам да имаме дете. Само това. Е, с едно дете, бракът ни може би ще потръгне. Марсело, не искам да си развалям фигурата заради едно дете. Не искам, разбрали? Малена, почакай. Остави ме да говоря. Сигурен съм, че Ерасмо ще бъде много щастлив с детето, което Анхелика ще му роди. Ти си безотговорен, Дарио. Побързи, че слънцето ще се скрие. О, Боже, стига да е. Дойде ми до гуша. Просто си почивах.
Дай нещо да пи на Ребека. Този твой син ще ме съсипе. Защо? По чиста случайност не отмених фотосесията. Спокойно, вече му се накарах. Хайде, ела. Не. Не мога да повярвам. Роселена ме изпреварва. Май наистина си решила да похапнеш пикантно преди да се омъжеш за Алехандро. Защо не? Как ще знам дали Алехандро е добър любовник, ако не съм опитала с други? Елеонора, горкият Алехандро, ако знаеше. Но бъди спокойна, аз ще запазя тайната. Хайде да вървим. Малена, когато бях на годеници, веднъж говорихме за деца. Ти знаеш, че обожавам момченцата. Да, и момиченцата също. Марсело, стига си настоявал. Каква досада. Не искам и толкова. Какво лошо има в това да говорим за деца? Освен това, веднъж ми каза, че първо искаш да имаш момченце, а после момиченце, че ще ги показваш, ще ги преобличаш, ще се грижиш за тях. Не знам защо внезапно промени решението си. Защото раждането е ужасно. А да носиш корем цели 9 месеца е още по-ужасно. Ами ако стана дебела, грозна и противна, и ти се хванеш друга, не е, скъпи. Ти не си толкова влюбен в мен, за да те възнаградя с бременност. Моля те, Малена. Забрави това. Да започнем от начало, но с дете. Настъпил е моментът да оставим ненавистта и омразата. С всеки изминал ден, все повече се нараняваме. А аз искам да бъдем щастливи. Марсело, знаеш ли какво? Изчакай селянката да роди дете на Ерасмо и поискай да ти даде племеничето на заем. Така ще задоволиш бащинските си желания. Но повече не настоявай по този въпрос. Каква досада? Тръгвам, защото искам да видя мама. Как бих искал да имам дете от Ангелика? Кибисай, колко са хубави всичките. Погледни. Те да можехме да вземем всичките, нали? Да. Защо не кажеш на господин Ерасмо да ти купи целият магазин? Какво? Да не си луда? Аз не съм използвачка. Но всичките са толкова хубави. Ако искаш, мога да ти дам дрехи, блузи, панталони, дори рокли. Каквото поискаш, но не мога да разоря Ерасмо. Можеш да си купиш каквото пожелаеш, защото, освен че си много красива, искам да бъдеш и елегантна. Аз ще ти дам най-доброто, Ангелика. Кълна ти си. Какво ще кажеш? Дъжте ли, че си, че това са фини дрехи, погледни обувките. Ами ще свиквам, нали знаеш? Високо качество, Ангелика. Ти си супер, супер красива, госпожа. Супер! Преоблякал се Илия и пак в тия. Ти не умееш да носиш такива дрехи. Като току-що облечена дрипла си. Корина, престани. Мамо, остави я. Не се притеснявай, хич не ме засяга. Представиш ли си как ще ходя с тези дрехи насам натам? Кой може да издържи на приказките на всички тези хора? Довиждане ли, красива госпожо? Колко сте красива! Аз да се перча нагоре, надолу. Къде ще отидете на вечеря? Не знам. Ерасмо още не ми е казал. Татко, кога ще си дойде, мама? Няма вечно да я чакам. Писна ми. Всеки момент ще дойде. Така, Роза Елена. Знаеш ли, каквото и да правя, нещата с Малена не се оправят. Защо? Пак ли се скарахте? Казах и, че искам да имаме дете, а тя се ядоса. Не знам, не разбра. Какво лошо има в това да имаш дете? Казвам ти, Алекс. Няма защо да те лъжа. Ерасмо ми отне единствената надежда да бъда щастлив. Брате, на теб ти се струпаха всички злини. Но слушай, трябва да забравиш Ангелика, макар да я виждаш ежедневно. В същото време, трябва да се оправиш и с Малена. Единственото, което може да ме спаси от болката, е едно дете. Колко ли е трудно да разбереш, че искам да стана баща? Ангелика, каква е изненада? Какво ти е? На мен ли?
Нищо. Нищо ми няма. Просто ме оцели. Една мушица от тези на лампата и ми влезе в окото. Ела да седнем. Ако искаш, поръчай нещо, аз ще те придружа. Благодаря, Алекс. Странно, нали? Много странно. Бих искал да знам защо винаги си сама. Без съпруга си. Да не би... Да не спите заедно. Той на една страна, ти на друга. И вие не сте със съпругата си. Не ме питайте подобни неща. Това е неуважение. Извинете, госпожо Делавила. За момент се замислих защо се омъжихте за Ерасмо. Мамо, за пръв път те виждам пияна. Не. Това е истинската и същност. In vino veritas, нали, приятелко? Роса Елена, ти си безотговорна. Имахме обяд и трябваше да го отложа. Какъв обяд? Започвам да приличам на себе си. Истинска свободна. Аз съм жена. Да, разбира се. Знаеш ли на кого трябва да благодариш, Уго? На тази госпожа, която е тук. Точно така. Ребека Делавила, преподавател по женска свобода. Уго, само не ми казвай. Ти харесва резултата, който постигнах със съпругата ти. Толкова съм добра, че и ако и Маленита се запише, ще направя цяла академия. Разбира се, наистина. Така, Ребека. Да. Ребека. Благодаря. Виж, Алекс, предпочитам да изчакам Ерасмо, защото той ми каза, че ще дойде тук. Малко се притеснявам за него. Спокойно, ще му се обадя по мобилния. Не знам дали си въобразявам, но напоследък не мога да те разбера. Стори ми се обаче, че плачеш. Позволете. Да, разбира се. Да плача? Аз? Моля ви, не ви ли казах, че една мушица ме цъкна? Аз съм алергична. Така да е, от лампата, мушица. Да. Не лъжи, Анхелика. Ти ми се подиграваш. Ясно чу какво казах на Алекс, нали? Нищо не съм чула. А вие не сте съдята да ме съдите. Дръпнете се. Какво ще си помислят хората за мен? Стига си лъгала. Отлично си чула какво казах. Да, искам да имам дете. И скоро ще имам. Според мен, вашата съпруга може да ражда като свиня, щом иска. Досадник. Тръгвам се, защо? Искам да слушам грубостите ви и най-вече шегите. Спокойно. Пустете ме. Още не си вечеряла. Сиди спокойно, моля те. Така, да видим какво желая госпожа Дел Авила. Какво би поръчал съпруга ти? Знам. Отлично знам, че в Роса Елена има една страстна жена. Но моята роля е да открехна вратата на тази килия, защото бедната жена е един затворник. Стига! Бях такава. Сладурче. Ангелче. Бях виж обиколката на ханша ми. Аз съм свободна жена. Браво. Мамо, моля те. Малено, отведи майка си и изкъпи. Дай едно силно кафе, за да не става за смях. Същото ми каза, когато си сложих и късата пижама, че ставам за смях. Защо? Защо? Защо не може да бъде, както някога, когато създадохме Малена? Кажи ми, аз съм жена. Добре казано, приятелко. Вие двете, ако обичате, си вървете по домовете. Надявам се да оцениш усилията ми да запаля отново пламъка на любовта в дома ти, Уго. Красива. Кажи ми, че съм красива. Хайде, кажи ми го, Матилде. Да, миличка, много си красива и страшно елегантна. Освен това, прилича на една от роклите на Малена. Ами не, моя си е. Нима аз не мога да бъда оригинална. Защо все трябва да ме сравняват с някого? За къде си се издокарала така? С Богом, скъпа. След като пораснах, пипнах полицай. Каква случайност. Аз наистина си имам полицай, то само за мен. Но ще ви призная, че нещо ме тързае. Малко съм объркана. Не зная. Ти цял живот си... За Бога. Какво? Няма ли да ми отговориш? Не мисля да ти отговарям.
Матилде, не знам какво да правя. Ами и двамата ми харесват. Виж, как сега и аз взех да разбирам мъжете. Онези мъже, които са с по две жени. То човекът си е такъв, може и два пъти да се влюби. Кълна ти се, че е така. Кълна ти се. Колко тъжно, Божичко. Франциска, само ще ти кажа. Бъди разумна и избери най-подходящия за себе си. А според теб, кой е най-подходящият за мен? Кой, мислиш, има достатъчно търпение, за да издържи луда като теб? Хуан Мария. Наистина ли харесваш Хуан Мария за мен? Сериозно ли харесва Хуан Мария за мен или не? Да, Франциска, харесва ми Хуан Мария за теб. Добре, тогава избирам Хосето Рибио. И тръгвам, защото ме чакат. Така, Яш. Нали за това се омъжи? За да живееш в свят на изобилие. А? Хайде, наслаждавай му се. За това се омъжи, за богат мъж. Казах ви, че не съм гладна и ме оставете да си отида в стаята. Освен това, всеки пиян е нахалник. Не, никъде няма да ходиш. Ще изядеш всичко това. Ще го изядеш. Защото и за това си се омъжила, нали? Само не забравяй, че не си в твоя свят. Трябваше да го помислиш преди да легнеш с Ерасмо. Нямате ли друга? От тази песен вече ми писва. Уморих се. Освен това, всеки прави онова, което му изнася. Да, разбира се, за да излезеш от мизерията. При това лесно. Успя. И пипна богат мъж. Изведнъж станахте толкова неприятен, да си помислих, че е сън, ама не, истина е. Знаеш ли какво? Ти не обичаш да ти казват истината в очите. И пипна Ерасмо, защото в него видя възможността да се измъкнеш от мизерията. Аз не съм живяла в мизерия и бях много щастлива, докато вие не ми се изпречихте. А, така ли? Разбира се. Понеже не можа да хванеш мен, а Ерасмо искаше да има деца, пипна него, нали? Знаете, много грешите. Ще ви кажа нещо много важно, от което свят ще ви се забави. Така ли? Нима все още си влюбена в мен. Братовчеде, какво става тук? Гледахте 34-ти епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Ангелика». Оператор Роландо Ловештайн. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Мирияна Петрова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Гирогиев. И актьорите Ринка Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел аудио-видео. Dejando así que anide en el silencio el ave del deseo hasta el amanecer. Sombra de un adiós, te presentí.